беда. Спасяваш моята душа, в крилете твои скривам се, щом идват силни ветрове, от всяка буря и беда. Спасяваш моята душа, в крилете твои скривам се, щом идват силни ветрове. Омазващи нозете ми и с миро главата ми, не би живяла аз без теб. Ти си Исус, живота в мен, ти просто всичко си за мен. Омазващи нозете ми и с миро главата ми, не би живяла аз без теб. Ти си Исус, живота в мен, ти просто всичко си за мен. И за това ще пея аз до края на земния ми час, но това не ще да бъде край, след това при теб ще продължа. Знам, с разлика от хората и всички мои врагове, благослови ги, моля те. И силно ме обича, знам, с разлика от хората и всички мои врагове, благослови ги, моля те. Омазващи нозете ми и с миро главата ми, не би живяла аз без теб. Ти си Исус, живота в мен, ти просто всичко си за мен. Омазващи нозете ми с миро главата ми, не би живяла аз без теб. Ти си Исус, живота в мен, ти просто всичко си за мен. И за това ще пея аз до края на земния ми час, но това не ще да бъде край, след това при теб ще продължа. Нозете ми и с миро главата ми, не би живяла аз без теб. Ти си Исус, живота в мен, ти просто всичко си за мен. И за това ще пея аз до края на земния ми час, но това не ще да бъде край,
любова при теб ще продължа. Днешния ден отиваме да вземем едно малко бебенце, едно ангелче, което Бог ни го даде за радост в нашия живот. Нека всички се радваме днеска и да дадем славата на нашия Господ Исус Христос. Жанко Даринга, ба! Жанко Даринга! Само с книга, толкова цинки сте, бонзя в кермта. Gelinde bakın komşuma, anasında babasında neler. Bizim kız hanımız oynuyor, bütün mahalleye yakıyor. Gelinde bakın komşuma, anasında babasında neler. Bizim kız hanımız oynuyor.
svjetlo morodil si ja, morodil si ja, morodil si ja. Svjetlo morodil si ja, morodil si ja, morodil si ja. Благословили смо животи, кај се ниде смери рана, ка помажи нес моило. Ка благословили смо животи, кај се ниде смери рана, ка помажи нес моило. Господи, благословен си, Татко, на Тебе слава, величие, поклон, Господство, сила, чест, сега и завинаги. Амин. Свято, мородел си ням, налачо си ням, давете руке сма. Свято, мородел си ням, мелачо си ням, нанайте мутке сма. Ка благословили смо животи, кај се ниде смери рана, ка помажи нес моило. Ка благословили смо животи, кај се ниде смери рана, ка помажи нес моило. Ка благослови нес во животи, кај се ниде смери рана, ка помажи нес моило. Мен си живеят за нас,
в твоите пътища, обещания. Завинаги ще ходя с те, където водиш те. Чакай, че ме харесват на мен. С мен си живея днес. Твоите пътища и обещания. Завинаги Исус с явно сам. Камера. Тикай камера. Айди.
Ale de ce la vede grei? De clar că m-am văzut iungatelul. Aici un așa și slibidul la mea. Slimcă mangeana? Ei, slimcă chiar am aici. Ai fetii. Catedi, Батерията дани сега. Да, съм
Parate smo. Ne, ne, Ачуча, после като... Баси парича! Баси парича! Ай! Дихай, дихай, дихай! Отвори вратата, много е задушно. Чакай сега. Прибери той. После ги мата натрупим до бъджа на екпо, ехме дълпо подарък и окула. Екпо, екпо. Охо! А, чакай. Мангата тото с коркор, ехиха там ме е фотоапарат и до снимки с пренетрините кераски коркори. Чакай да карат тази на фотоапарат. А карам околоски модел на фотоапарати и гажески. Чакай, мамо, чакай. Да, чакай. Мисли ми, но преди малко и балоня. Чакай там балелито, отлече на балелито. Не, това не си чуръчки. Бах, отхода сме с керево на материал. Бабо, бабо. Не, чуръкки. Е, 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 чуръкки. Идала, искала. Не може надолу ли, нагоре ли трябва да е? Я ти да коментам. По-право ли го? По-право ли го? Желю, дали да напрекнеш тусти? Като е това копче, бахарът? Прайде, отмахато ги кералски. Харика на ринга. Не опира нищо да. Пошло, мамо, дико ме спи, прече, ще... Окане на тонна кесала. Тези кури сега всичко ти тази. Къде да гънат фичи, да. Капазин до скотар. Хайде, дже тази. Халам, баба, бе. А къде катато, тя тари баба, тари, той паделен и тавел. Както си да, будите каким да платье. Бог да го господи, да му даде здрави и да го пати. А и залагал какъв? Андре, това дома, там това. Хайде, дар, Ваня. Моня. Ваня, Херман ги кушара, читай, че с Андре, това пошло. Форма нагоре. Махте се. Ай, кстати, залагалка дали на супа посмичане. Ай, да? Айде, да. Ай, а веко тъкай, коя път придала? Ай, ай, са здрави да ги носи. Маха ли? Да, здраво. Виде това. Браво. Так то става и коя да. Да, да, да. Киси да. И си му гада. Слава Богу. Айде, биде, хочу. Айде, биде, биде.
Ачо и бибяка на тези. Нищо, застари му е. Инак, ача. Пети, тя пари биби по. Талал. Кой там не скотва един дола тази? Айде, Данчо, това са минги. Айде, хапи билети, зурало, роба, лески бомбоня. Бомбоня, хамли, бабите. Айде, бабо. Моне. Папа ли си дали? Дали, бъди си възглавлен. Под възглавността са слагата. Истина. Ана сутринка. Ти барото ти баби. Айде, бабо, калестки бомбоня, бабо. Бомбоня. Айде, бабо. Айде, бабо. О, халестки бабо. Обърни до карик, мамо. Абе, бобо до карик. Е, здраво. А че харите? Няма да сте. Знаеш? Айде, бабо. Айде, бабо. Айде, бабо. О, бабичко. Попукам лучко. Айде. Ай, това сте. А че харите, на? Айде, накинто. Накела стари с нас. На стари с кела, бланко, накто да пашме. Утре, лайко, теки тона, бе. Ето ти кела. Тя се сбъдя. А, кяло ли? Не е готово. Карол са отдала. Сега е, но каза обратна така на ванища. А, люка, люка. Люка къде? Кондула къде е люка, му Карол? И баба Люка. Сандо. Купе тази люка, да е живо и здраво. Да бъде благословен от Бог. Аз съм прабаба. Благодаря на Бог, че ми даде здрав и живот. Да посрещна правнука. Купех му тази люка, 69 лева за спомен от мене и купех му тук някакви дрещи костюмчета. Снимаме вече. Да е живо и здраво. Това е Наско костюмче. Айде, Наско, ще ти снимаме на сватбата. А ето, айде паш мани. Машката ми. А, снимка мангена. Не, направим ти камера, като съм. Снимка. Айде, готово, щом без със снимка, кидалка и камера, каван сам, добре. Айде, ми живе здравоначите. Такел набързо, защото Моника набича, че хидален колесетено. Вала, що ва, стън да е. Мело, Ванко, дай, айде. И пури, кай бе, Вато, дорка. Къде си? Баба, айде, айде. Те, зайде. Аз съм прабаба на него. Нис, нис, се молили за това. Прекрасно ангелче, нека Бог да го благослови и да го укрепи. Той е дар от Бога. Бабата дала 100 лева. Али, аз... Тут аджески възглавица. Бъди благословен от Бога. Бог да благослови. А чеки, аз съм еник снимки баба съм. Е, ти може тосла, подели ми къде е люка. Върни в обратната. Давай, си дава подели ми. Дръбни га малко. Той само тя снима. А, ки да. Вода? Е, пусни колко на Кога на кета? Снимка майка не е фотоапарат. А кар да е хубаво? А, парички такива жилет са да, така. Ето тук на пушак да играте. Ай, не чучи. Не паришка. Да, жизни, браво. Айде, джена, чу на английски към бъде. Браво. Ай, жизни. Ай, живи здрав като желязо. Утре, мамо, ти кухан така бутия. Виж, че има така бутия. Виж, мамо. Плавно, че поплавам. Чакай, това са сами. Снимка. Ата, дали вам не по подарък? Ай, после пак. Та, Вла, Андрей. Той е Лелята. Бабата, ма. Бабата, ма. А се е Лелята. Другата баба. Лелята, ти. Лелята, ти. Ай, ай.
е жив и здрав. Бог да го благослови. Да поддържи в ръката си, както го дари. Той е Божий дар. Също и родителите да бъдат благословени пред Бога. Амин. И една целувка на мама. Хайде, ком наред, давай манаки. Хайде, чакай, само за и баба. Вали, давай, чекай. Хайде, бащата. Снимка, Мангена. Любчи, Бог да го благослови, аз съм благодарен на моя Господ, че ми го прати. Това детенце го чакаме от 4 години. Благодаря на моя Господ, че наистина е в домът ми и става член от това семейство. Господ да го благослови, да бъде едно смирено и кротко детенце, да слуша майка си и баща си, да бъде благословено винаги. Пътеките му винаги да бъдат прави. И наистина един ден, когато порасне, да бъде служител на Господа. Наистина пожелавам на майката и бащата най-вече здраве, любов и да слушат. Взаимно да се слушат един на друг и да се обичат. Амин. Амин. Това е едно подаръче. Бабата също иска. Аз благодаря на Бога, че ни изпрати този дар, благословено да бъде името му, че ни зарадва и даде тази радост в моя дом. Аз пожелавам Бог да благослови и да държи и майката, и бащата, и детенцето винаги да бъде с него. Амин. Сега сме се събрали да се помолим за това малко детенце. Бог да го благослови, да бъде благословено в името на Исуса Христа. Брата ще се помоли за него, той е презвител. Велики Пресвяти Боже, ето отново заставаме пред Тебе с благодарност, защото Боже Ти обеща това дете, Татко Небесен. И дълго време сме се молили за това дете, Господи. И ние Ти благодарим, че тези сълзи Ти ги обърна в радост, Боже. И Ти благодарим, Боже, за този член, който в семейството сега, Господи. Татко, ние го представяме пред Тебе, нека да бъде Твоя служител, Боже. Сега нататък, Боже, Ти го закриле и пази го. Нека да бъде в Твоите святи прободени ръце, Татко. Моля Те по този начин, Господи, сега Те моля и за майката, Господи. Да я пазиш, да я закриляш, Господи. Да я дариш мъдрост, да я дариш вяра, Господи. Моля Те за бащата, Господи. Моля Те също и Него да докоснеш, Господи. Да бъде Твоята ръка и върху Него. Когато са в трудности, Боже, в проблеми, нека да извикат към Тебе, Татко Небесен. Защото Ти си пътят, истината и живота, Татко. Моля Те, Татко Небесен, благослови този дом. Нека в този дом да има мир и любов и Твоето присъствие, Господи. Моля Те, Боже, да има разбирателство и единство в този дом, Господи. Така Те моля и за бабата и за дядото, Господи. Те да им бъдат опора от теха в живота, Господи. Така Те молим и за прабабата, и за по-прабабата, Господи. Благодарим Ти, Татко, че все още ги държиш и им дава живот, Татко Небесен. Моля Те, Господи, от сега нататък, Татко, нека да се сплотим, да бъдем един дух, едно тяло, Татко. Моля Те с мъдростта си, Боже, да ни водиш, да ни ръководиш. Моля Те сега това дете, Господи, когато плаче, когато винаги Ти да бъдеш с него, Господи. Винаги майката да бъде готова, да й даваш мъдрост, да го гледа, Господи. И когато порасне това детенце, отново ще го поставим при Тебе, Господи. Наистина отново Ти благодаря, Боже, че това дете Ти ни го предостави, Татко Небесен. Благодаря Ти, Татко Небесен, с цялото сърце, душа и сила. И това, което моля и просих в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Айде, Данчо. Окамто снимка. Айде, Кати. Кай си, джака на Кати. Та се пра баба. Да, баба, не стави. Не сме ни... Нищо, че дай снимка кирти, че. Бабите. Ачо, ачо на камерки, да?
Thank you.
Thank you.
It's just in. Are you kidding? Дай на мене. Хайде, добре. Oh,
за най-готините, за всички гости, които са уважени, ще отбележите за малкия принц света. И най-вече продължаваме при патрона, при Рошия.
ще ми специално. We'll be right back.
благодаря.